И здравейте хора, аз съм Далин от Трезобачата Майнкрафт. Соличаваме визите, няма време. Но ето какво изоблетих, исках да ви го покажа. И ето какво изоблетих. Поп-тели-пап. Ето, капан. Така можете да си, примерно да си държите някои свои чени неща. Да си сложите често место, какво ли не, зайче майчи, коски с пуйки, какво ли не. Това е. Направих си го, ето така. Може да си държите най-чените неща, които са там. Но ако имате неща вътре в честа, да са баси, но ето тази малка зича от пазените на паяк и тези малки стани неща задействат. Да, знаете го това. Задействат това, като докоснем това сигнала и ето като докоснем сичата на паяк, сигнала се хваща и така, отварят се нещата, всъщност задействат се нещата и нещата отварят и където може и да падне в лавата. Но примерно, ако нещата са баси, ето така, можете да клекнете и да се чете да осветлим малко. И ето така да клекнете и да се помръкнете. И ето, лавата не ви хваща. Не падате в лавата и така си слагате нещата в честа. Аз примерно си слагам един меч и готово. И ето, докосвам си сичата. Ето. Но ако дойде един къдеч, отвори вратите, но той да не знае, че има такива и падне в лавата. Да. Да. И стойте да се направя да се виждам. Доп. Вече така. Ето ме сега. И да, това може да си го направите. Не е трудно за правене, лесно е. Не е трудно, дори мога да ви го направя, но нямам време. Лесно е за правене, не е трудно, много е лесно. Само да осветлим така. Не е трудно за правене,